Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал. Абонирайте се сега, да не ви кам, после да се абонирате, защото все пак ще ви го кажа, дено ще бъде с много време. Днес на гости ми е човека, който вие вече знаете, между другото, от Instagram сторитата, като бутнахте нагоре и сте попаднали тук долу при мене в При Тото. Днес този човек, искам да ви кажа, че мен лично ме е размивал 1 300 000 пъти на едни специални, мои появи в телевизията. Като кам телевизия, той ви забавлява вас 20 години вече в телевизията. Бива в Каналето, бива в Куку, бива в Пълна лудница, Господари на ефира, Капките, Маскирани певец. Аз мога да изборявам до безкрай. За театър изобщо няма да говорим. Филмите са безумно много, образите са невероятни и всичко е най-смешно, защото той идва оттам, откъдето много духа. Всички знаете за какво говоря. Сливен. Точно така. Някой в Сливен казва, че всъщност той е бил Заека. Други пък казват, че той е всъщност е Зуека. И въобще не ги вълнува, защото най-важното нещо е човека, а не неговия прякор. Аз, например, съм Тото, пак Юнислав, пак каквото и да е. Въпросът е какво има отдолу. А отдолу има едно страхотно същество, което винаги успява да ме размива. И Слави Трифонов казва, че всъщност това е най-смешният човек, който познава. Е, този човек ме е на гости. Васил Василев, Зуека. Зузи, здрасти, брат. Живо, здраво. Трябва да те поправя веднага. Много добре се беше подготвил. Не съм това на фристайл. Къде е аутокито? Не, няма. Няма аутокито, бе. Няма аутокито. Браво. Само, че не 20 години, 30. 30 години? В телевизора това? Тази година правя 30 години в телевизора. А аз правя 30 години роден. От 90-та година, 90-та година, когато ти си роден, да. Е, те тогава Куко тръгна. Леле, представиш ли? 30 години, това откакто има телевизор в дома, той е там. Значи, ако ще обвинявате някой, това е телевизора. Той го е добавил във вас. Ма както знам, си изкарвате добре. Зузи, как така 30 години, бе? Как Каналето 30 години? Значи, Куку беше от 90-та започна, януари месец. Да, а преди това е Каналето, да. Не, Каналето е след това. Обратно ли бяха? Да, Хачев Бояджиев не спря, беше шеф на телевизията, Бог да го прости, не спря 94-та и ни каза, по политически причини ви спираме. Ама после ще почнете, ама с друго име и ние почнахме с Каналето. Ама... 95-та. Вие знаете ли истинската причина тогава да ви спорт? Политическа. Е, добре де. Много приказвахме. Ето това е. За неща, които не трябва да се говорят. Кое, дай някакъв пример. Спомняш ли си нещо, което и ти самия докато си го играл, си казвай, това не трябва да го казвам, бе. Тогава вече не помня. Толкова години са минали, че вече... Но нещата са... не са много се изменили от сега. Все още си продължава си говориш, какво ти е на душа. Не, все още не трябва да говориш нещата, които не трябваше да се говорят и тогава. Да, сами като сега не съм уния години. А не са също, как да ми. Едно също, също, да, само, че тогава имаше една телевизия. Къде ти е пепълника? Е, дам ти веднага, айде, понеже си го говорим така благо. Аз мога ли да пия едно сок, че мога да пия? О, да ти е сладко. Дайте ми отварачка ръка, подай тази отварачка. Благодаря много. А колко добре, подаш за ръката, като влезе в камера? Зависи много до къде влиза. Един пръст колко е? По принцип левче. Режим ги на левчета. Значи до тук... Взима 20 лева на предаване. Дай му още нещо. Знаеш какво си мислех? Понеже то това било студентска програма, ти си бил студент тогава в ВИТИС. Да, значи всичко беше много случайно. Не дал Гафари ме покани за... Правяха, имаше някаква кампания за... използване на презервативи. О, браво. Използвайте презервативи. Ти ли беше рекламно лице? И аз и тогавашната ми жена Румяна Озунова, той ни извика и направихме в градинката на Кристал. Да. Заснехме един клип, след което заснехме още един клип против тютюнопушенето, което е най-смешно нещо, защото аз пуша от 10 годишен. Да, ужасно. За съжаление. И за съжаление. Да, и аз така. И така се започна, после... Камен, който беше с 2 години преди мен, прият във ВИТИС. Камен и Тончо, които водеха куклата на Куко. Да. Отидаха в Бургас по разпределение. Бургаския клубен театър. Театър. Да, тогава имаше разпределение. Да. Няма, не искам. Една бира ще пиеш. Бургас. И Кацко и Тончо заминаха в Бургас, Бургаския клубен театър. И нещо трябваше да се води... аз снимах вече нещо, но не помня какво. Наистина не помня за Куко. И трябваше някой да направя нос с куклата. Викам, дай, викам, аз ще я направя. И те каме, добре, дай, И от тогава лека по лека и почна. И с мистер Куко подкарахме. Да. И лека по лека и така. Аз си мислех, че куклата е бил камен. Като звучаване. Ами да, в началото да, след което подкарах аз и до края аз се изкарах. Значи ти си бил куклата?
Ами, не знам ти от кога си гледал, така като се гледам, нищо не си гледал. Ти си гледал в YouTube само. Не, аз съм гледал, да. Малък. Да, малък точно така. Си бил. Обаче си спомням, че много исках такава кукла, защото... Камен би трябвало да е водил, вече не помня точно, но според мен около година би трябвало да е водил само той. Говоря като глас. Като глас, да. Да. Иначе много се е водили тая кукла. Върно. И после е преозвучавана, защото иначе нямаш как. Аз бях голям фен между другото на тази кукла, ще ти разкажа защо. Защо? Понеже аз съм от Враца. И много близък мой човек във Враца е Краси Радков. Да. А Краси е кукловод, знаеш. Да. И майка ми... Близки сме. Майка ми ме водеше в кукления театър да ходя да гледам на Краси кукления театър. Ага. Сигурно съм изгледал всичко и съм го изгледал по 100 пъти, докато той беше там. И бях страшен привърженик просто на тия куклички, не знам защо. И тогава... И що си дете, как ще? И тогава видях вече куклата от каналето, много исках да имам така. От куко. От куко. Да, и исках да имам така кукла. Мен по принцип си ми беше мерак да вода кукла. И в нас, те с мен от деца, в нас си слагах един кашон така и си играх, правих си такива кукли. Това ми е страст така от дете. Това е мое мнение, че ти по принцип си сбъркал това, което трябва да учиш. Но това е мое мнение. То е много лично. Аз не те обременявам с него. Но, да, ти си много артистичен човек, така че от това са нормални неща. Въпросът е, че така. Човек понякога минава различен път, за да достигне до нещо, което... А на тебе всички пъти ще бъдат към рая. Така е. Да, има един такъв български филм. Въпросът е, къде е Дейба Никот? Нема го никакъв. Ще го намерим, сигурно некъде накрая. Знаеш, кое искам да питам? Добре, кое ти харесваше на тебе повече? От куку и каналът? Къде беше настроението по-хубаво? Не могат да се сравняват двете, защото са на различен етап. Значи, ако куку беше... По-хаотично, там експериментирахме. Там наистина експериментирахме. Ние си правихме буквално какво си искахме. Mm-hmm. И откривахме топлата вода. И го направихме. Смяхме смисъл, опитвахме се да измислиме неща, които отдавна си бяха измислили, но ние не знаехме. Нямаш кой да не ги каже. Да. И си ги измислихме. И така направихме си наш начин, докато вече в каналето, там нещата бяха на по-високо ниво. Там си беше шоу програма. Все пак тогава вече имаше две програми. Тоест имаше конкуренция. Имаше вече конкуренция. Това беше жестоко. Там имаш само панорама, нищо друго не даха. Еми, сериали. В такова време беше. Някой вика, как така куку остана? Еми, остана, как няма остане. Той е на телевизия, има, няма конкуренция, как няма се запомни. В кое от двете предавания решихте, че ще кажете, че реактора на АЕЦ-а е спрям? Куку. В куку ли беше? В куку 91-а година. И имаш ли информация откъде дойде въобще тази идея? Да, идеята е взета на... Аз не съм присъствал на тази ред колеги. Правихме ред колеги за как да изглежда поредното предаване. То беше два пъти в месеца. Да. В смисъл, един път неделя и така. И имаше няколко идеи, доколкото си спомням, бяха три. Едната беше това да изценираме Козлодуйски взрив. Да. Това беше уникално. Да, беше голема идея. Другото беше да излъжим, че видиш ли извънземни кацата на Орлов мост. Аху. И третото, скоро с Любен Дилов говорихме, беше нещо свързано с царя, че царя са завръщали, нещо такова беше. Защото беше тогава... Сакско-Бурготски в Испания избяга, да, това беше чул. Да, там беше голяма енигма беше. Той за това спечели изборите, защото... После се върна. Да. И викате... Така, и от тия три идеи, сякаш тая изглеждаше най-правдоподобна. Да, така. Но има, около Козлоди има една друга случка. Значи, аз всъщност цялото предаване от всички, които участвахме вътре, говоря като лица, да. Единствено, ако може да се нарече лице, аз и Стефан Рядков, които водихме куклата вече по това време, всъщност само ние участвахме в това предаване. Всички останали не участваха с лицата си. Тоест отдолу няма имената, нашите имена бяха там. Да, факт. И когато тръгнаха съдилищата, да. Ние бяхме на ръба. Само ви. Ние бяхме на ръба. И какво се получава? Декември се минава това нещо. И ние аз съм във Франция, в Марсилия, и от тогава няма мобилни телефони, няма такива работи. И аз от един уличен автомат, да. Въоръжен с монети. Да. За България. Пускам извън на Курумбашев. И Петър, викам, какво става с предаването? Викам, минали. Ти вика, къде си, бе? Не трябваше ли да си във Франция? Викам, бе, от една будка ти звъне във Франция, бе. Тогава бях пуснал брада и така брада имах. Много смешно. И той вика, ама във Франция, в Марсилия ли си? Викам, да, бе, в Марсилия съм, бе. Викам, кажи, какво става с предаването?
по-добре не се прибирай. Това ми каза човека. Иха ми, да, ма ще трябва да се прибира. Как се прибра? Е, с кола. Как? Как се прибра? Добре, нещо на границата, не те ли познаха да кажа? Не, нямаше проблем. Тоест, не, имаше там, бяха образувани дела, но те бяха само срещу Курумбашев, Недал и тези хора, които са били преките. Тоест, така наречения продуцент по това време, който не беше продуцент, нещо друго беше по това време, и режисьора на предаването. Иначе всички останали бяха професионални репортери. А това е професионална дивотия. Обожавам го това. Е, затова ми липсват тия неща. Не си в днешната телевизия не се случва. В днешно време искам ти кажа, че това не е възможно да се направи. Ще ти кажа, защо? Затова не се случва. Защото в днешно време директно ли в затвора. Има закон. Нали? Тогава обаче как са минали тия? За манипулация. Много искам. И нас се опитаха тогава по Курумбашев и Недал да ги минат по този закон, но в крайна сметка много трудно се доказва тая работа, така че се отървах, слава Бога, иначе дисиденти щяха да бъдат и те. Ще те върна малко назад. Ти си още Сливен... колко назад от кога? Не, връщам те в детските ти години. От Сливен си. И оттам си ми казвал, че идва Зойка, че било Зайка и един твой приятел го изчанчил някак си го изпъртил. Историята, която аз помня, все пак съм бил много малък, значи историята, която аз помня е, че първи клас имаше някакво състезание. Нещо тичане, празник на училище, някакви такива неща. Да. И аз тичах на, там на колко метра, не го знам. Малко е. Да. Е, и аз ги набих. А, така. И от тогава зайка почнаха да ме викат. Да. Но в трети клас вече бях и един съученик на... Ох, много е сложно. Един Валю се казва. Да. Да е жив и здрав, ако е жив и здрав. И той го изгъзи. Да, Зуек. Каква е причината? Никак спомен нямам. Това е... Ей, помня начина, по който го казва обаче. Ей, Зуек. Ей, Зуек. И така се остана. Човек, това е велико. Трети клас. Това е велико. Между другото, от, винаги в при актьорите, ако има някой, който има едно такова подхвърлено име, допълнително, винаги някак си ставате легендарни, човек. Другото нещо, което щях да искам, ако бях станал актьор, е да ми сложат е такъв майтап. Защото някакси това е чувство, че го имаш майтапа. Между другото, моето тото се появи от същата изгъзица. Аз не бях. Как? Откъде идва това? Аз не го знам, извинявай. Аз фамилията ми е Йотов. И от то. Моят треньор не можеше да ми запомни името и ми викаше Йото. Но докараха едни в нашия отбор, играх в Славия, докараха от Стара Загора. И момчетата по време на матч той викал треньора: Йото, па те чули тото. И после в съблекаваните то и тия моите съотборници, че ние бяхме по-старите футболисти, взеха да му подиграват. То. И то така остана. Нек. Точно като изчанчване. Между другото, има още една история около това, да приключим с прекорите. Mm-hmm. Има още една история около това. Примерно, аз бях първи в България, което е много смешно. Кое? Който започна да се изписва с тире. А като в личните карти, както го пишат тире Зуека, примерно? Не, в личната карта не съм. По много причини. Добре. Но говоря в предаванията, нали, финалните надписи, Васил Василев, тире Зуек. Да. След което всички започнаха тире, гец, мец, да. Гец, жец, да. Павето, жезето, газето. Yes, baby. Яш ми хето. Стража, всичко е с тирета. И аз сега един ден, кой ми обърна внимание, не съм аз, който гледа такива работи. Да. И някой да вика, гледай, вика, всички почнаха, вика, с тирета. Викаме, всички като почна с тирета тогава. Да, верно. Верно, виж. А добре, но аз ти говоря с 90-те години. Още тогава. Тогава ти говоря, не сега. Да. Сега сме много къде. Но на тебе, значи, ти е харесало това наименование. Е, така. Е, харесваш. Хубаво, наистина. Мен в Сливен най-близките ми хора. Да. Те не знаеха как се казвам. Стига, бе, човек. Говоря много сериозно. Най-близкият ми приятел Иван от Сливен, с който сме до ден днешен, много добри приятели сме. Ние тренирахме лека атлетика, това е от трети клас заедно. И в шести клас, да. Значи след 3 години той казва, Зуек, извинявай, как се кажеш? Аз си спомням къде ми го казва, на стадиона бяхме и правихме такива махове отстрани на телата. Да. И той човека. И он е, ека, Зуек, извинявай, браво. Между другото, аз също бях много бърз, бърз като дете. И моя господин по физкултура, господин Миленов, ако ни гледа, той ни познава и тримата нас от Враца, той е треньор на Мартин Петров. И беше си записал рекордите на Мартин Петров за тичане около училище. Мартин е легендарно бърз. Така е. И той си беше записвал неговите рекорди в училище.
Аз съм единствения, който победи рекордите на Мартин Петров. И после ме изпрати на републиканско полека атлетика. Никога не бях тренирал и станах републикански полека атлетика. Верно. 60 метра имаше дисциплина, сега няма. Имаше, вече няма, да. Да, и станах... Ема, че си бил не на стадион. Не, на зала. На зала. На зала, 60 метра на зала. Това е било през зимата заради това. Е, не знам, правихме лъвки, скок, всеки е. Работ. Станах републикански по лека атлетика, никога не съм ходил да тренирам лека атлетика. Но аз бях много бърз. 60 и дълъг беше моите двете дисциплини, ама на 60 не можах да израсна по време на пубертета. Останах нисък и дългите като пуснаха разкрача след 60-тия метър и довиждане. И къв заек тогава. И на дълъг скок обаче имах много добър резултат. Колко? Спомнеш ли си нещо? Еми, доколкото помня, 7.77. За кой клас, бе? Юноши старша. Юноши старша? До 10-ти? Ами, мисля, че тогава беше, аз 9-ти се отказах, значи там някъде е било. Стига, бе! Да. Рекорда на България тогава, мъжкият рекорд, говоря, да, беше 8.1. Сега не знам колко. Наистина не знам колко. Аз като кандидат. На дълъг скок. А всъщност, аз две неща гледам. Това е ужасно много, бе. Два спорта гледам по телевизията, едното е Формула 1, другото е лека атлетика. За формулата знам. Но виж, наистина национален рекорд мъжкия в момента не го знам колко е. Е, това сигурно е подобрено. Не може да е 8-1. Има... Абсурд да е 8-1. Вече ми звучи толкова малко, че няма накъде. Е, ти що си го скачал до там? Но, да, но те много неща се промениха в спорта, така че много неща се промениха в спорта. Да, така е факт. Сега баскетболистите са футболисти. Всички футболисти са огромни и са някакви супер високи. Това не. Аз се чудих защо в отиден режим, точно ще ме приеха в това, ще я да хода септември месец в Олимпийски надежди. ЦСКА. И тъкмо ще я да хода от септември вече в София и така нататък. Тогава обаче Ники Априлов направи студията. Да. Аз вече вървях успоредно. Ага. Лека атлетика и театър. Супер си. И той е качи, че не може. Или едното, или другото. Две дни под една мешница не може. И защо надделя театър? Е, цял живот съм искал това. От трети клас съм искал това да става. От трети клас си искаш? Да. А казали ли му на вашите, като беше малко? Да. Да, абсолютно бяха наясно. Как реагираха? Нали знаеш, тогава ще как да реагира? Тя майка ми третия път, като ме скъсаха във Витис, и тя, ласко, моля ти се, мамо, откажи се, бе. Моля ти се, бе, мамо, откажи се, там само с връзки приемат, не дей. Но аз съм прият. На кой път? На четвъртия път? Без връзки, на четвъртия път. 88-ма, прият съм във Витис и завърших надпис. Да, верно, на смяната. И какво пише в дипломата ти работа? Надпис. Надпис. Аз си прият по Витис. Едно и също. Повярвай ми. Дали си завършил академия или институт? А ти къде отиде? Ти тебе те хвана разпределение? Ти си бил по разпределение? Не. Тогава вече нямаше разпределение. Това, което аз направих частния театър. Ти и Нина Димитрова, да. Направихме частен театър. Трябваше да бъдем повече хора. Играхте на сцената на 190. Те имаше една група, която се казваше Ариел. Бяха трима човека. Да. Правяха представление. И аз трябваше да бъда четвъртия, който се присъедини към тях, но по една или друга причина те се разделиха. И тогава я предложих на Нина и го направихме. Направихме първото нещо с Светлозар Гагов Шинел. Mm-hmm. Страшни успехи. Почнахме да го играем, почнаха да не викат. Вие на него имате над 500 участия. Ами аз си тръгнах на 500-ното. Те продължават да го играят. Да. Но и направихме и още един спектакъл, каквото направи дядо, който беше така, аз му викам Поръчков, той не е Поръчков, разбираш, ние ме си го избрали, но ни го предложи шефа на един фестивал в Орхус, Дания, един от най-големите фестивали в Европа, тогавашният директор, Ларс Сиберг, и той не бе, имаше фестивал 200 години от рождението на Андерсен. И събирах спектакли от цял свят. Покрай Кредо, театър Кредо, да. 20 години си е пак, аз на 20 години си тръгнах. Там има нещо много важно, че примерно ние обиколихме цял свят и се запознахме с хора, с които никой не е да се запознае. Говоря като Микрошус, да. Говоря като Виктория Чаплин, говоря като... Виктория Чаплин познаваш? Mm-hmm. Да, бе! Да, не Жералдин, тази, която от киното я познавате. Да. А Виктория Чаплин, тя е по-малко известна, тя занимава с театър. Театро-цирк. Да, но тя пак... това занимава. Тя е най-такава маничка. Между другото, тя каза, възрастна. Нейно беше изявлението, когато казаха, че са отворили гроба на Чаплин. Нейно беше изявлението, че са го направили българи. Ами нейно беше, това е така. Тя като разбра за българи, не искаше да говори за тези неща. Смятай.
А викам, има една история за българ, тя вика, не искам да говоря с това. Не ще да знае. Да, запознахме се в Литва с нея. Човек, това е жестоко. Да, и още много, много хора, много големи хора сме се запознали през моя живот, които иначе нямаше дори да знам за тяхното съществуване. Но така, театъра, за тия 20 години аз се научих много неща, това е много важно. Защото, примерно, аз се научих да правя неща, които иначе нямаше от къде ги науча, ако бях държавен театър. Така ли? Да, защото нашия театър беше такъв. Ние фащаме едно нещо от белия лист и първо избираме какво ще правим, по кое произведение ще правим драматургия, след което започваме да правим самото произведение. Самото произведение го правим с сценографията му, с музиката му, с всичко, с реплики, драматизация на цялото и игра. Да, вие трябва да се занимавате включително и до осветление на сцена. Всичко. Благодарен ли си за това, че ти се е случило по трудния начин? Естествено. Сега знаеш. Ма всичко е по трудния начин. В Куко нещата бяха по трудния начин, казах ти го преди малко, в Кредо бяха по трудния начин, но те, всяка се замисля, няма как да е било по лесния начин, защото ние бяхме първите години на демокрацията. Да. Тоест, тогава не се знаеше нищо, интернет нямаше, не мога да бръкнеш като сега и да погледнеш 10 неща и да се ориентираш веднага. Ама тук как го прави така? Все е лесно. Сега наистина е лесно. По-сладък ли е успеха, когато е по-такъв изстрадан? Или успеха си е успех при всички положения? Успеха си е успех винаги. Успеха винаги е успех. Въпросът е как този успех ти се отразява на тебе. Ти как се усещаш, че ти се отразява? Успехът винаги е нещо, което е просто осъществената мечта. Да. Тоест, ти си имала една мечта, осъществи се, оттам нататък хоп, продължаваш направо. И... Исках да те питам, много ми е интересно това. Когато приключи Канале, Куку, цяло това изживяване в БНТ като приключи, когато Слави реши да се мести, извика ли те? Не, ти не си наясно с историята. Историята е друга. Разкажи ми за това. 97-ма година, 97-ма, аз юни месец събрах ред колегите, целият екип, бяхме над 4 човека. И им казах, че напускам. Да. Причината няма да обсъждам сега. Да. И казах им, че напускам и това беше малко преди да тръгне подготовката за лятното турне. Всяко лято ние правихме грандиозно турне. И така Слави и там другите казаха, бе, това е глупо, дай поне направим турнето, па тогава. Да. Аз казах, не, викам, имам планове и така нататък и така нататък. Имаше натрупвания някакви. Та, аз напуснах. Турнето започна на 2 август. И след още по време на турнето, първи ми се обади Слави да ми каже, пич, така и така, тук викаш се разпадаме, така че ако искаш, ела при мене. След 2 дена ми се обадиха останалите, нали, Камен, Марта, Тончо, Стефан Рядков и Стефан Рядков беше тогава там и този, и Жор Торнев, режисьора. Да. И те ми се обадиха, те също да ме поканят за там, аз как пичове, ни там, ни там. Mm-hmm. Няма да стане и малко по-късно, може би 98-ма, ако не се лъжа беше, Евгений Михайлов, който беше шеф на киноцентъра в София, в Бояна, ме покани и правихме едно предаване понеделник 8:30 сега по БНТ, което беше за български филми. Обаче преди самия филм имаше половин час представяне на филма и разни такива неща с Параскева Джугелова. Ей, Параскева Джугелова. И убийствено беше. Тогава се запознах с Юри Дачев, драматурга, тогава се запознах с Стефан Командарев, режисьора. Да. От тогава ни е дружбата. Станах му кун на следващата година. Ти си абонирал за Стефан Командарев. И таки, да. Така. Но харесваме си. Там си имаме приказка с него. Това е една друга тема. Така че... Това е връзката. Да, да. Та сега се задай вече, като знаеш каква е последователността въпроса. Въпросът ми беше само дали те е поканил тогава. Защото той казва, и на мен ми го е казал в личен разговор, че когато играе с тебе, това нещо най-го обича и най-го мрази. Ние сме си го говорили двамата. Виж, как да кажа, с Слави е бяхме много близки. Значи, с Слави, още Влади, когато го доведе в... Тъпо е доведено. Но се тая. Така е. Така се е влизало тогава там. 92-а година. Много смешна бяхме като двойка. Много смешни бяхме като двойка тогава. Да, да. Това е първото. Второто беше... Той беше много плах, Слави. Много плах, като изява на сцена пред камера и такива неща беше.
И тогава си спомням, че Нина му каза един ден, вика, Слави, вика, дръж си цигулката, вика, там ти е силата на тебе. Да. И след една година, дали имаше една година, и те направиха с, с камени, с Август, направиха Ръгай чушки боба. Да, албума, да. На Помилена. Милена Славова. И, не, първо песента направиха. На таша беше, на пълен таша. И, на, така, и лека полека тръгна тая музикалната част, която според мен това беше съществената част от цялото шоу, наречено по-късно Каналето. Тоест, защо? Защото музиката винаги е много важна. Да. Въпросът е да знаеш колко от шоуто трябва да взема място. Така че по-късно те направиха баланс, Слави, когато се отдели и така нататък, те направиха доста добър баланс. Говоря и в Хъшове, и в шоуто на Слави. Да, да, да. Тоест има една схема, по която те се правят, така че така, такива бяха времената. Ма не всичко помня с точно за това. Само ми отговори защо той каза, той на мен ми го е казал, че обича да играе с теб и мрази да играе с теб, защото ти си най-смешният човек, който е виждал. А, това за мразенето, знам защо го казва. Защото, защото на сцена той не може да се сдържа. А ти пък си ужасен. Не е верно. Аз ще го кажа от капките. Не е верно, аз ще го кажа, ти не го кажа. Той ама на капките... е ужасен. Казва нещо и ти трябва да отговориш, той през това време ти прави физиономии. Подготвята, поглеждата, така те подхлъзва, че ти не мога да си кажеш какво ти искаш да кажеш. Да, толкова смешно, защото знаеш, че него не го стигна в този момент. И той ти почва изпитанията, разбираш? И ти си човек, аз съм готов да бълна гати смеха. Ама, и не мога какво ти искам. Това е друго, за което ти говориш. Значи, като те кажа, когато то си е формат. Тоест там така, да се смееш на сцената, няма проблем. Да, няма. Да излезеш от образ, няма проблем. Да. Докато онова, за което Слави говори, нали, примерно ние сме на участие или пък сме пред камера, няма никакво значение, защото да, снимахме скетчове тогава. Какви ли не неща сме правили. Въпросът е друг, че тогава нямаш. Формата не ти позволява да се смееш по време на образ, защото излизаш от образа. Да. Не става. Факт. И той с това говореше, че особено на сцена и имаше винаги едни такива... Е, тия същите ги има и сега, човек. Щото и тук нозрите прави... А Тончо Токмачиев, той е най-голямата гад. Верно ли? Да. Токмачиев беше най-голямата гад, защото той правеше смешки и пускаше такива импровизации. Не, не, а що да питам? И почва и прави така. Дига носа. Камен най-беше неиздържлив. Да. Най-беше неиздържлив. Той се кикотише най-много. Ужасен екип. Просто ужасно смешни хора на едно място. Имахме късмета и тогава всеки, изявявайки себе си, някак си се забавлявахме. Да. И понеже нямаше нищо такова, ние се забавлявахме с кеф. Искрено. Да, но не бива да се забравя, никога не бива да се забравя. Хората, които пишеха тогава, никога не бива да се забравят. Аз никога няма да забравя Любен Дилов син, Иван Ангелов, когато е днес работим, да. Ивайло от екипа на Слави, Тошко, те почти всички да са про него и така нататък. Но това е факт. Тоест, дори в... защото нещата започнаха да се получават в третата година на Куко, това е 93-та и 94-та, малко преди да не спрат. Тогава всъщност Куко натрупа изключително много и ние съответно, много енергия, позитивна енергия, защото тогава направихме и Национална Куко Академия, връчвахме антинагради, които по-късно станаха награди, които бяха с едно намигане, нещо като по-късно, но не точно в същата линия, това, което правихме в Господаря на ефира, да, Златния скункс, но не е точно същото. Е, не, да. Така че такива грандиозни концерти, като в зала едно, нали, 4000 души тогава, да, нямаше по-голяма зала, освен стадион, да, но стадион тогава почти никой не правеше. Така че тези неща правиха впечатление тогава и имахме късмета, факт. Аз съм късмитлив, аз съм галеник на съдбата. А смяташ ли това? Наистина? Да. Че... както и всички, които там тръгнахме, да, и се пръснахме кой на къде, смятам, че всички до един сме галеници. А мислиш ли, че онова поколение, което сте били там, е някакъв тип златно поколение? Защото сега може би също го има, но някак си нямат това място за изява, ли? Не би било правилно да го кажем в този свят с интернет и телевизия навсякъде. Или вие тогава... Зависи какво означава златно поколение. Ами само погледни екипа ви сценарии. Погледни режисьорите. Човек и Жоро Торнев даже е бил там.
Погледни актьорския ви състав. Всички, всички в момента, които работят в телевизии, всички са от едно време, така че защото се учихме. Въпрос, златни, не, годините бяха златни. Защо златни? Защото бяха години на хаос, години на какво правим сега, да. търсене. А в телевизията, тя се управляваше централно, това е ясно, както и сега, но въпросът е, че тогава нямаше частни медии, тогава нямаше конкуренция, тогава нямаше откъде да погледнеш, тогава всичко беше едно и такова, в цялата структура на държавата. Малко дивия запад е било. Вие сте откриватели и тия дето и ще сбъркат. Малко от дивия запад. Много, много бъркахме. Да. Аз ако ти пусна и сега едно куко, ти се насериш с мен, защото то е толкова скучно, че няма накъде с такива грешки. Но времената са такива. И ти се учиш, учиш, учиш и продължаваш. Дай тук да правиш. И разчиташ на собствения си критерий. Няма на какво друго да разчиташ. Да. Говоря за всички, не за мое. А за критерия на всички, които правихме това предаване. Защото ние един друг се допълвахме. От тая гледна точка имаше екип. Да. Когато правиш телевизия, задължително да имаш екип. Ако нямаш екип, не става. Mm-hmm. Ето и вие сте събрали малък екип. Да. Но ако вие не сте екип, няма как да стане. Така е, да. Един човек не, че не прави Пролет. Да. Ама Пролетът ще е ялова. Тя ще ще светне тук, на останалите места ще има сняг. Така е, прав се. Има нещо, което ние в музиката наричаме дженк. Да. Между едни музиканти, при нас случайно се случва. При вас 100% го е имало и в Каналето, и в Куко. То е дженк, она тая една енергия. Импровизация на български? Да, една енергия, която просто се появява и между тия хора кликва всичко. Когато отиде в Господарите, усети ли тая бам? Иде Маградиш Халваджия, едно нищичко момченце с дълга коса. Не, тогава не беше прошарена, беше черна. И къде момчета да говоря с това, ще правим едно предаване. Аз нямах намерение да се връщам в телевизията. Ма викам, дай да го видим какво е. Що? Той викаше седмично, ще е такова. Не? И като ми го обясни, аз видях, че има хляб в тази работа, защото по принцип не ми се връщаше в телевизията в нещо, което не е стойностно. Да. А това изглеждаше да е стойностно от начина, по който ми го представиха. Още повече ми пуснаха линк тогава вече за италианската версия. Някак, да, италианците. И запалихме се и снимах, това беше юни месец, и септември вече снимах с Ничев пътуване към Ерусалим, и магия ми се обажда, вика, трябва да направим, вика, демо версия, да, на предаването, вика, кога идваш? Как? Кога идвам? Как свърши филма? И той, кога се... И така и така оговорихме снимки и 9 човека. 9 човека. За кастинг ли това? 9 човека бяхме. Аз, Малин, Джуди Халваджиян, Елена на Джуди жена му сега, която е, Елена Димова, Краси, която ни е, да, изпълнителен продуцент. Това са петимата, които знаете. И така. Още 3 човека. И още 4 човека. Аци, като сценарист, и още 3, другите 3 отрепиме, не мога да си спомня кои сме. Да. Това са 9 човека, които направихме демо версията на Господари на ефира. Демо версията, Джуди си я пази до ден днешен. Стига. Ние сме си търсили видеа. Да, гафове на, от програма. Ние сме го правили. Да. Всички. Ние си избирахме какви неща с Аци. Аци пишеше някакви работи. Ние ги поправяхме и такива. Това е. Така тръгнахме. Дадахме го в 2 телевизии. И едната не стана, другата не стана, отидахме в 3-та телевизия. 7 дни? Или... В 7 дни, така там беше. Тръгнахме, да. Първото предаване, което трябваше да бъде 1 час, го снимахме 14 часа. Така започнахме. Това толкова е, човек? Е, началото винаги е трудно. Аз съм гледал, не знам дали е от това място конкретно, за което говориш, но съм гледал кадри бекстейдж от снимането на Първите Господари, и там си ти и Малин Кръстев. И гледам, това че... вече е точно 7 дни. Ето това е 14 часа, които цитираш. Стига, човек. Гледах, че... С наметнатите полове. Да, точно така. Това е. Целият сет се намира в един коридор. Не е коридор. А какво е? Това е студиото в Балкантон. Ага. Балкан, там започнахме. Да. И там изкарахме... Отрепиме, не знам колко години. 2003 излезе първите Господари. Колко години изкарахме, не знае. Преди да се преместим, нямам идея. Нямам идея, но бая време изкарахме там. Е, доста, поне 3-4 години.
И после отидохте в нова, така ли беше? Или па след това спря и после отидохте в нова? Защото 7 дни затвори нещо такова беше. Да, първо в нова започнахме като седмично, да, събота неделя. И след което на следващия сезон вече подкарахме... Винаги съм се чудил. Как функционира това, бе? Трудно. Някой стои на щаб и гледа скат ли и записва всичко на скат, докато това каже някакъв гаф. Как ме? Ние имахме моменти, в които над 50 човека беше мониторинга на господаря на ефир. Да гледат телевизии. Те не само гледат телевизии, те са редактори. Те не са какви да е хора. Какво значи те са редактори? Ами, редактори, той избира, след което той избира, почти го монтира, предава материала на следващо звено, следващо, да, звено, пишат текстове, монтира. Това как е 100 човека. Как го взимаше този материал? В смисъл, той го записва на нещо, докато го гледа? Да, хард. Е, това е през цялото време, той, да, го записва това нещо. Да. Това е ужасно много материал. В момента също нещо го правят, но не за седмична програма, за господаря на уеба. Да. Много по-малко хора и не го правят по такъв начин. В смисъл, ако имаш техниката, пак трябва да имаш хората. Няма как да елиминираш хората. Няма. Защото човека е този, който ти избира и ти кликва от тук до тук. Да, да. Тоест, това е мястото, което ми трябва на мен, след което да го махнеш от компютъра, нали, да си го сложиш на другото място. Много е сложно, много е сложно. Да. Господаря на ефира е много сложно предаване. Защо? Защото се прави с човешки ресурс. Да, 100 човека. Най-минималният брой хора, с които сме го правили, това би било 60 човека. Минималния брой. Ами, сега не мога да цитирам точно. Грубо е това нещо. Един от ние сме, водещите сме навърха, навърха. Отдолу какви неща седат, да, какви хора и какво студио, какъв офис и какви неща. Просто е много трудно да се направи такова нещо. Това е ужасно много. И затова на всички не беше много странно, криво. Аз наистина до последно не вярвах, че ще спрат господаря на ефира. Но в крайна сметка, господаря на ефира не е за... Той е скъпо предаване, то не е за всяка телевизия. Ето, кажи ми, като дойде Рачков във вашия екип, защото ти си бил там вече. Какво ти беше в главата? Какво ти мина? Това младо момче от Бургас, Рачков, тук от Натис? Рачков Нина го беше гледал в един спектакъл в Сливенския театър, Отело. Той играл в това театър? Не Отело, нещо друго беше на Шекспир. Не помня го. И вика, той е страхотен, вика, трябва да го гледаш някъде. Аз го гледах някъде и тогава го предложих на Джуди и на Маги. И така, и те го забелязаха и почнаха разговори с него. И лека по лека, тогава пък стана така, че Малин пък искаше да се отказва. Ох, много харесен този човек. Малин искаше да се отказва, пък да, бяхме направили, деца вика, так му почвахме в нова. Да. И Малин, ох, аз не мога така заето, сега аз не знам какво. Както иде. И тогава Рачков дойде и той беше много плах в началото. Беше пред камера, снимал само в НЛО. Скетчове. Мали, да. Да, малки такива ролички, но така, това беше. И беше много плах в началото. Много плах и се чудеше къде е център, но лека по лека, нали, лека по лека. Той е много възприемчив и много такъв, как се казва, реактивен. За един актьор това е много важно. Да си много реактивен. И така, лека по лека почнахме да наместваме. Просто това, господаря на ефира винаги е било... Винаги се е самоизграждало. Винаги, да, сме дърпали нагоре нещата. Тоест, екипа, който редактори и сценаристи, който отговаряше, Джуди, значи, когато говорим за господаря на ефира, винаги се казва Джуди Халаведжиан. Защо? Защо? Защото всички материали, няма един материал, който да не е минал пред Джуди Халаведжиан. От грубия монтаж, да, докато не се излъчи, до последния надпис и до последния смях. Тоест, няма как. Тоест, това означава да си продуцент на едно предаване. Всичко да минават. За мен всичко. Това е примера за продуцент на едно предаване. Това е неговото дете. Да. Разговора за Джуди е една много дълга тема. Аз много го обичам, той човек. Но Рачков, когато говоря за него, когато той дойде, лека по лека започнахме да изграждаме малко по-други взаимоотношения като водещи. Не, че с Малин не го бяхме почнали. Да. Но естествено, който актьор да дойде, той ще даде неговия нюанс и така. Започнахме и лека по лека стана това, което стана. Идеята с допълването на фразите, на всяка последна фраза да сте заедно, когато започнахте да правите в господари на ефира, отрепиме. Просто искам това да кажа, не помня. Това даде... Това не помня откъде е дошло, защо е дошло,
Наистина не помня. Имаше един период, в който ние вече започнахме да правим пет предавания на седмица, т.е. да, за всеки ден. Те се снимаха един път седмично. В началото се снимаха един път седмично. Да. Пет предавания. Сядаш и люска, Иватко. Просто беше ад. Въпросът обаче, че не беше това най-трудният ден. Понеделника беше тогава. Не беше това най-трудният ден. Най-трудният ден ни беше петъка. Защо? Защото ние се събирахме с сценаристи и редактори, и режисьори, Джуди. Събирахме се и почвахме да четеме пете сценария, като там, където имаше видео, гледахме видео, четеме, гледаме, обсъждаме, връщаме, гледаме, можем ли да пуснем друго, гледаме. Тоест, това е най-малумното нещо. Ние започнахме в 10 и приключахме в 6 следобед. Та оперативка, нека вид. Ами, да, не знам как да го нарека. Нещо. Това си правихме предаване. Леле, това беше едно от най-трудните неща. Най-трудните неща. Почнахме. Всъщност това нещо го почнахме още с Малин, докато бяхме, за да вървим всички като, да мислим като един. Да. Най-трудното нещо в Господаря на ефира винаги е било как сценаристите да ги накараме да пишат лаконично. Кратко. Да. Как в едно изречение да вкараш всичко, хем да бъде смешно, хем да има идеята, хем да зрителя с едно изречение да разбере за какво, което ще ви да говорим. Да. Много е трудно. Това е до последно остана. Смисъл, до последно. Това е едно от най-трудните неща за всички сценаристи да са лаконични. Да. Аз много ги обичам. Те винаги са мрънкили, продължават да мрънкат и така нататък. Но това е живота, просто да си лаконичен. Мен на лаконизъм ме е учил Любен Дилов. Рангел Вълчанов, големия Рангел Вълчанов. На лаконизъм ме е учил Кулеков. Да. Хумора на хората е различен. Аз. Не. Не, искам да ти кажа. Не. Приемането. Повярвай ми. Аз харесвам. С 30 години опит съм. Хората харесват едни и същи неща. Така ли кое? Да. Хумор. Така де, но... И колкото по-широко спектърен е хумора, ето толкова така повече хора да харесват. Ако хумора е само... Ще употреба дума, която може би не му е най-подходяща, но примерно само хахо-хихи просташки хумор, разбират го само определена част от хората. Да. Ако е просташки, ама вътре отдолу стои други неща, т.е. има идея отдолу, прибавяш още една част към тях. А ако е казано и направено по интелигентен начин, прибавяш още една част. Това е така, че хората винаги се забавляват. Тази комбинация от тия прибавени съставки, на теб ти допада повече, нали? Аз съм максималист. Кое обаче... Винаги съм бил максималист. Кое обаче... Винаги трябва максимален брой зрители да бъдат обхванати. Engage за всички, да бъдат обхванати всички. Много е трудно обаче. Кое... Точно това исках да те попитам. Кое обаче смяташ, че хората по-бързо смилят, разбират и кое ме по-забавно? Това, което не трябва да мислят. Това, което не съдържа останалите части. Не трябва да мислят. Това е най-лекия хумор. Това е смешка за смешката. Ето, затова харесвам тебе. Защо това е смешка за смешката. Аз не си падам много по този хумор. Точно така. Факт. Мисля, че на второто предаване в капките ти го казах. Зузи, да, говорихме с тебе. Обожавам го това нещо в тебе. Е, така, ще ли ти си такъв? Нали, имаш... Три пъти можеш да смееш на едно трудно нещо в момента, в който го кажеш. Аз съм от хората, които винаги съм се стремял да има нещо отдолу. Тоест, когато правиш смешка, винаги отдолу да има нещо. Така е, факт, правиш го. Не, любими. Не, вече е много трудно да се правят тия неща. Да, факт, така е. Защо? Но... Особено на живо предаване, това е още по-трудно. Така че... Стреляш ги, човек. Аз някой път, не знам, ти си го чувал сигурно на столовете. В момента, там където успяваме на 100% да го правим, това е с Влади, което правим, нашия спектакъл, който е за българите в чужбина, ние българите се казва. Там тия неща се получават. Напротив, дори с Влади имахме проблема в самото начало. След като го изиграхме на приятели в много тесен кръг в България и всички бяха настрани, раздревани. Нали? И Влади такива малко и каже, Костал тук е. И у нея къде ми то тъжно. Как тъжно е? Кое тъжно? Как тъжно, ние смешки правя. Смешки, ама никой не запомня. Смешките всички запомнят другите неща. Да. Защото ние вътре правим 10 скетча. 10 скетча, които обаче отдолу са подплатени. Тоест, те не са скетч за смешката с смешката. Тоест, ние говорим на тема образование,
говорим на тема възпитание, говорим на тема култура. Това са все теми, които са дебели и винаги отдолу е подплатено, т.е. скетчът не е просто за смешката. И така, трудна е. Тая работа, тая професия е много трудна. Когато дойде на картата предложението да направите като две капки вода и вие бяхте двамата, които ще водите като две капки вода, дали най-доброто решение беше в първия сезон да бъдете с голи глави? О, това е една, това е един разговор, който ми е много тъжен. Значи, целия сезон го изкарахте с голи глави, човек. Значи, ти историята знаеш ли? Не, не знам, за това те питам. Историята е много простичка. Ние започнахме едно предаване, което не знаехме как ще го водим и какво ще представлява. Смисъл, трябваше да го караме по Библия. Да. Да караш предаване по Библия, защото е чужда. Това е много трудно нещо и ние правихме така до четвъртото предаване. На първи сезон. Първи сезон, да. След което почнахме да се правим, който си искаме. И не, че формата стана друг, но се попромени. Да. Малко. До такава степен, че тези, които собствениците на шоуто, представители за България, той казва, вие сте единствената държава, в която шоу, това шоу продължава да държи такъв висок рейтинг. Да, бе! Да, това е истина. И, и това вика се дължи на вас, той лично ми го казва на мене. Защо? Защото ние уважаваме изпълнителите. Да. Това е много важно в това шоу, но в, по принцип в формата водещия няма никаква задача. Водещия трябва да акцентира само единствено на водещия. Да, ама ние правим шоу и ние сме свикнали да правим шоу. Mm-hmm. Тоест, изкарвайки на преден план изпълнителите, през останалото време, какво правиш? Шоу? Да, да. Така че... но това с голите глави да се върна. Водещ по Библия, водещ на шоуто, винаги и жури, винаги трябваше да влизат в някакъв образ на сцената. Ага, да. Да. Това на всяко предаване. Да, това трябваше. И ние го спазахме до 4, 5, 6 сезон, вече не помня до кога. Да. Журито също. Правих но просто, да. Но просто те ние станахме толкова много всяка година, нали, едно и също, че то няма какво да правиш. Да. И почнем да изземваме това, което можем да сложим в бутона. В смисъл... Именно. Тъпо. И така, и тогава решихме да правим тези Right Set Fred. Mm-hmm. Имитацията на Right Set Fred и аз към бе. Айде, добре, да. Бе, викам, не може да се устрижиме 0-0, ще яко, викам, ще снимаме как, нали, самото бръснене. Да. Това още ще напълни. Речено, сторено. И като се погледнахме в огледалото... С голите глави! Аз още тогава разбрах, че не е добре. Не е добре и в двата варианта. Аре, бе, човек. В мое беше някакси малко по-обрано, но в другия вариант... и не може, но вече беше късно, трябваше да го изкараме до края, защото тя косата като тръгне да расте, тя расте с месеци, така че нямаше как да... И го избутахте и го избутахме с голи глави. Така че това е... Никой не го е... Мислехме го по друг начин, а то друго излезе. Да. Слушай, вие двамата Срачков, вие ходите и заедно, нали, водите различни събития на други места. Да. Знам една ужасно смешна история. Каква? Знам, дали искаш да я разкажеш, ако не искаш, не я разказвай. Мога да я разкажеш на нас тук. За нова година ли? За нова година. Моля да разкажи историята за участието на нова година. Да, да, да. Това е една много тъжна за мен история, която погледната е отстрани, разбира се. Аз обичам да се гледам с така отгоре малко, да съм наблюдавам, като всеки актьор. Тя е безумно смешна. Защо? Защото ние сме на връх нова година, участваме в шоу, което е в Велинград. Да, да. Аз и Рачков репетираме, имаме сценарии, на всичко горе сме в два ресторанта, т.е. караме първи ресторант, след което се разделяме. Вечерта, заедно сме за вечерта на нова година. Заедно сме горе, слизаме в ресторанта долу, след което се разделяме. Той е горе, аз съм долу. После обратно. Той е горе, аз съм долу, после... И накрая пас събираме. Да. Програма... На нова година. На нова година, на връх нова година. И в до 9, до 8 половина ние репетираме здраво. В смисъл, подготвяме се. Ние сме си професионалисти. За нас думата халтура не съществува. Да. И всичко е наред. Готови сме 9 без 15. Ще трябва вече да слезем в 9 часа да почваме. Да откривате. Са ни казали, да. Да, в един ресторант. И Рашко каже, дай да изпушим една цигара, вика да слизаме. И аз правя така. Паля, тогава пушех други цигари. Истински цигари, да. Пала цигарите, прави и ми се отлепи,
ченето. аз имам много сложни операции по ред причини. Имам заболяване, тежка пародонтоза. При мен е още по-сложно, защото трябваше да се стеснява долната ми челюст, горната да се разширява. Сложно е. Тоест оперативно това влачи след себе си една след друга няколко операции. Да. Направил съм ги вече всичките, т.е. Да. Тези зъби не ми падат. Да. Тези зъби не ми падат. Тогава обаче целият този период на операции аз не мога да ходя с... Ходих с, както казвам, моят заболекар, да е жив и здрав приятел с мен, Анатолий Кънев. Много добър специалист, може би най-добрия в България. И той вика, ще ходиш с служебни зъби. Служебни зъби. Служебни зъби, които са залепени. Обаче... То залепени, ама това, те са пластмаски. В смисъл, да. Те не са такива постоянни зъби, не се лепат. С постоянно лепило се лепат с гипсове и така нататък. Но то не държи така, защото те се огъват. Те не са като метал керамиката, нали, да. Която хваща и си е бетон. Да. И те се отлепят тия зъби и чат пат се отлепят. Просто в хоп, хващаш, да. Залепеш. Обаче аз тогава нямах, до тогава не ми се беше случило такова нещо, да. И до тогава не носех корега в мене си. Да. Ай, ти не мога да залепиш. Аз не знам с какво да ги залепа. Е, как не знаеш? Нема ли нещо да, нещо да сджвака? Рашко ви кажа, дай една дъвка. Аз взимам дъвката, отивам в, как се казва, в банята на огледалата, лапам, то е ясно, че не мога да е с дъвка. Ти как ще сдърчиш? То не е. Горе има тотално разминаване. Що го не накарате да издъвчи дъвка? Те, викам, вземете ми я с дъвчите. Оре, вика, как сдъвчи, как ще, аз ще си дъвча дъвката, бе. Това става преди да излезнете ли, бе? Това става... Аз ти кажа, последна цигара излизаме. Пълна шаши паника, викам, няма да излизам, викам, излизай ти, викам, после се оправим с хонорарите с собствениците. Е, той как ще води две, нали има долу, горе, долу. Еми, нищо, просто съкръщава се програмата, има чрезвичайно положение. Той казва, не. Излизаш, викам, много те моля, викам, не, излизаш, ще криеш, викам, с микрофона, няма страшно, викам. Как така? Към как ще крия, викам, ти не чуваш, че това, което говоря, не се разбира. Да. То не се разбира, защото аз фъфля. Няма как да не пъпиш. Ама не ги залепи. И няма как да ги залепиш тия неща. И аз излизам с... Оне ме обиди криволяво. Но заради него излязах, факт е. Да. Защото знам какво означава пък последния момент да ти сменят цялостната нагласа след, да. Репетиция. Това е отвратително. Просто ще е такъв да го нахендря. Да. Рачков, че просто ще му излезе през гъза. И... Как излезнахте, човек? И как излезнахме? Чакай малко сега. И как излезахме и с микрофона, криене, здраво криене. Да. С микрофона, ето така, през цялото време. И Рашко по едно време, какво са разбрали въобще? Аз си спомням само три момента, въобще не по... Аз съм мислял, пред това ми е най-кошмарното участие в целия ми живот. Стига бе, човек. До сега, за 30 години. И за 34 години, защото слагаме 4 години при Ники Април в театъра в Слина. Да. Като дете преди Витис. И като през цялото време за нищо друго не съм мислил, освен за това какво и дали се чуват звуците. Дали сфуплеш? Дали се... Да, защото иначе те като не разбират... Кво водиш? Кво правиме? Нищо не правиме. И Рашко само вика по едно време. Вика, аз си казвам, какво си... И нали, ние комуникираме на сцената и вика се обръща да погледна Зуека и вика ти си с микрофона, той вика, обаче вика отстрани се вижда и... едно зъбче, вика, едно зъбче, вика се показало тук, а то не е зъбче, то е изпилено зъбче, да, то е пирамидка, нали, върху която, нали, да, се нанизва другите зъби. И вика, само то стърчи, вика, то няма какво друго да стърчи, си вижда, другите, на които трябва да се крепи, те са от... Те не се виждат. Това е безумно смешно, това е истина. Обаче смешно. И Рашко вика, като ме напише, и аз си към, няма да мога да продължа. Адски смешно беше. А за мен беше наистина най-кошмарното нещо. След което аз, завършвайки цялото, но го изкарахме, кълна се. Да. След което се оказа, че имам един познат от Булбанк, който е бил на първата маса. И... По-късно, и аз викам, верно ли ми говориш, си бил на това нещо? Викам, на това, в Макси уточняхме къде, да. Сме били. Той казва, да бе, вика, на първата маса ти се... Е, викам, не разбрали ли част? Бе, така, не е много. Не е много. Викам, кое не си разбрал, бе? Викам, как се разбрал ли си? Е, посмехме се.
Тоест няма проблем. Всичко е било наред. Всичко е минало супер. Така че, а навръщане аз в колата познах, как се нарича, разговорното в колата, как се нарича, не го знам. И си говориме с Ани, с брати, който е във Варна, да, с майка и баща, и бяхме на скайп и в колата и в небезизвестното пловдивско село Виноградец. Да. Аз удариха 12 часа камбаните на Нова година. Там те фана. Там ме фана на път. На Виноградец. Това е положението в Отлейки. По скайп. И разказваш. В Отлейки на вкат. Не, това са велики истории. Просто беше мъло ме. Това е най-кошмарното ми преживяване. Просто наистина е смешно, факт. Но това е най-кошмарното преживяване. Едно от също кошмарно преживяване имам такова, което е в Лондон. Значи има малко предистория. Ние получаваме с Кредо, получаваме Шинел да играем в Лондон Сити. Лондон Сити, това е в... Това е в центъра на Лондон. Лондон, да. Има едно огромно здание, да, което се нарича Барбикан Център. И там има две зали, една огромна, която е за не знам колко човека, сигурно за 5000, не знам, и една по-малка, малката, както казаха, зала. Вие ще играете в малката зала. Оказа се, че малката зала за 50 човека ме прелуша, като отидах. Там имаше една страшна подготовка и ние такива договори, ето толкова дебел, сме попълвали, всички дрехи бяха импрегнирани, кафе, всичко. Да, там съм. Декорация, всичко беше импрегнирано, което не беше ясно защо, но това е една друга тема. Хората го искат и толкова си. И така, 3 месеца обаче преди да отидем, юни месец, трябваше да имаме 11 планирани спектакъла с договор, уточнявам, с договор дебел, в който е упоменато и какво трябва да се прави, когато чрезвичайни обстоятелства. Примерно, ако аз не отида. Да. Не е добре да не отида. Да. Само така казвам. Да, не е добре. Не е добре да не отида. Най-добре бъди. Ако ще да се пълзя там, трябва съм там. Там място. Това е договора. Да. Така. И март месец се провежда едно събитие под егидата на Макдоналдс, което е екип на Макдоналдс играе срещу звезди на футбол. Ага. Благотворително, събраните средства, не знам какво. Така, отивате еди къде си. И там бяхме отбор юнаци събрани. Аз отивам на трева обаче. Да. Работата, ти си футболист, ще ме разбереш. Слагам бутонки с загрявката му, с всичкото му. Да, как си му е реда? Как че си му е реда. Но аз за първи път съм върху бутонки. Цял живот съм носил шпайкове. Но шпайковете на писта нямат нищо общо с бутонките на трева. Загрявам. Над 20 минути беше загрявката ме. За мен това е много повече. Не, добре бях. Супер съм. Да. Това е, да не забравя, това е 2001 година. Все пак младо момче бе. Свирва първия сигнал. Садийски. Подават ми топката. От тук аз се прехвърлям и уж да направя нещо като шпагат. Да. Правя шпагат и левия ме крак. Довиждане, Глезен. Не бе! Щупи ли го? Глезен на първата минута. Нямаше... На третата секунда е било. Стига, бе! На първото докосване на топката. И там, до тука. Штрак. Директно с кола, както и да е, отивам при Мазнейко с колата. А какво ще правиш в театъра? С тия договори. Чакай. Гипсираме той. Викам така. На Мазнейков, приятели сме, Христо Мазнейков, и към искам да ти обясня две неща. Как ще магистрираш, какво ще ме правиш? Да. Юни месец, началото трябва да играе, не можеш да играеш. 3 месеца трябва да си гипс. Викам, за това ти го казвам. От сега да го знаеш. На 10 дни сменихме гипса, нали, за да бъде винаги по-плътно. Толкова калци при живота си не съм изял. Да. На 30-я ден, не на 3-я, на 90-я, а на 30-я ден свалихме гипса и сложихме шина за ляво-дясно. Да. С тази шина аз отиех с две патерици. С две патерици отиех при една негова кинезитерапевт. Да, кинезитерапевт. Кинезитерапевт. Излязах без патерици. Айде бе! За месец и половина не съм спрял с физически упражнения и натоварвания. Отидах първите 7 представления бяха перфектни. Нямах никакъв проблем. Що само... Аз се гъна вътре с шината. Защо само първите 7?
Защото на осмото... Също би пак. Представление... На осмото представление аз съм началото на спектакъла в кафеза и усещам зверска болка. Зверска болка. Аз не мога да изляза да изпия едно лекарство. Да, да ми мине обезболяващо. Не мога да изляза. Спектакъла е почнал до тътрико до финала. Както и да е. Със сълзи на очи и всичко. Ад беше. След което пих обезболяващи, да, попремина на другия ден. Клякам. Нали, те всеки ден са през спектаклите. Да. А имам да играя още 4, нали? До края как съм играл, аз не помня. Мали. Големи болки бяха, факт, обаче си ги изиграх. Така че тези чрезвичайни неща, като за зъбките и това, тая, на никой не го пожелавам. Отвратително е. Това дори не беше смешно. Да. Това дори не беше смешно. Имам един, има една смешка, значи ние Шинел игра на 9 езика. И в Корея трябва да, да отидем, обаче някак да го научим на корейски, защото се оказа, че корейски от така наречените тонални езици, т.е. като китайския, вьетнамския, да, които езици са, т.е. ма, примерно, може да означава 9 неща. Зависимост на от коя тоналност го казваш. Стига! Аз изобщо не знам. И по начина, по който го кажеш. Т.е. преводача ми казва, забравете. Да. Няма как. Да. По време спектакъл, това нещо го кажеш, малко нещо помисли, че го псуваш. Да. Не става. Вика, не става. И направихме субтитри. Къде бе, на театъра? Субтитри, да, на които върват на корейски, вляво и вдясно от нас. Айде. И ние в спектакъла излизаме с кафеза в началото, ти не си го гледал, той е като кафеза така, и като се отвори, става като банки в съдебна зала. Да. И ние към публиката всеки път се обръщаме към плея. Добър вечер, господа съдебни заседатели. Разрешете да ви разкажем тази история, как попаднахме в тази ситуация, защо ние се оправдаваме през цялото време. Това е нашето решение, генерално. Така. И бяхме го научили на корейски. Аньон хасео. Аньон хасео. Ох, как беше съдебни заседатели? О, е, сега ще кажа. Не помня как беше. И се обръщаме към тях на корейски. Аньон хасео, господа съдебни заседатели. Но не, нали, то всички реагират по един и същ начин. Тя. Аньон хасео, господа съдебни заседатели. Мълчат втория път. И ние погледнахме така на екрана, тогава те разбраха за какво става дума. Да. В смисъл, изхилиха се. Да. Разбраха, че и те трябва да участват. Ага. Е, да. Смисъл. Интелигентни обаче. В смисъл не казват, да, мама, да се обаждат като българи. Да, да, кажи го, бе, та. Няма такова нещо. Така ли се обаждат българите? Няма такова нещо. Там, нали, смисъл, чужденци сме. Да. Уважават ни. И много хубаво беше. Чакахме и такива неща. От време на време поглеждахме. Да. В смисъл, дали, като трябваше да е, разбирате ли го сега, съдебни заседатели? И у нея мълчат. А то тъжен момент да си ебе майката. Говорим примерно за някой, който е умрял. И у нея, разбирате ли го сега, съдебни заседатели? Така беше. И те? И у нея мълчат. То тъжно. Субтитрите. И у нея почна да се хилят, нали? Ето, аз такъв тип хумор харесвам. Смисъл, така е. Когато е трагикомично, тогава нещата са по-интересни, по-дълбоки. Човек, да, смее се пред цялото време, но главата му оставят нещата, които си искал да му кажеш. Да. Такъв е живота, така си мисля. Един път бяхме отзад с теб, пак така седиме си там на грима и реши, не знам откъде, да ми разкажеш една история в Близкия изток. Да играете нещо и трябвало да стоите просто близо до... Не, това е в Техеран. В Техеран, да. Това е Техеран. Значи мъжете и жените там са разделени. Оттам започваме. Там, да. Там управлението е супер, не е моето. Не бих се върнал там никога. В Техеран. Аз като влязах в транзитна зала на излизане, да, аз бях най-щастливия човек на света. Край, в транзитна зала. А бях още там. Още в същата държава. Така, там не можеш да се докосваш до жена, ще да е твоята жена. Жената ходи задължително, нали, с да, хиджаб. Не такъв, но само на лице, този е задължителен. Да. А партньорката ми, тя играе мъж, тя играе с мустаци. Да. Тя играе с мустаци. Жена играе мъж. Е, да, такива сме. Ние сме клоуни там. Да, клоуни сме. И, да, и мен беше странно, не защото жена играе мъж, как са го допуснали това представление, защото това представление е за свободата. А в тая държава последното нещо, което, за което трябва да говориш, е свободата. Свободата. И той накрая
преди да започне спектакъла, имаме среща 5 часа, 6 часа преди това с ченгето на групата. Смятай. И ченгето на групата казва: къде в спектакъла вие се пипате? Не се пипаме. Никъде. Вика: ама нещо, прегръщате ли се, целувате? Викам: нямам такива работи. Викам: само накрая е така, се фащаме за... и се завъртаме. Да. Като бели пеперутки. Да. Да изразиме, нали, свободата. Той: о, не, не може. Край. Ама той такъв, той така говори. И не може. Викам: защото не може? Не може да се пипате в тази държава. Да, не може. Не може ли, примерно, смисъл само да се завъртите, ама без да се пипате? Към, да изразите свободата по този начин. Към, да. Към принципно, може ли ще е друг спектакъл? Да. А, да, да. А не може ли с една кърпичка да хванете една кърпичка? О, да. И с нея да се... с кърпичка. Вземи тази кърпичка. Так. И не се завъртяхме с кърпата, завъртяхме се без да се пипаме, завъртяхме се всеки около него си. Смисъл, изразихме свободата, намерихме се начин. Страшна Но свобода. Да, това е едно от местата, където... не обичам такива места. Не обичам места, където е ограничена свободата. Не, че тук е много свободно в България. Да. Но в сравнение с едно време, все пак аз съм живял и в това време, в сравнение с сега сме свободни хора. Да, предполагам, че ти по-мод да го прецениш от дългия опит, така че го взимам за чиста монета. Обаче, като казвам свободата, сещам веднага за филма, знаеш много добре, за кръг, за кръг и за посоки. Обаче искам да поговорим и за двата филма, но много едно нещо, което ми е много интересно. Не толкова сценария, как си го изиграва и такова. Да. Интересни са ми тия ланшот филми, бе, човек. Какви са тия един кадър филми? Това е цялата сцена. Значи, това е продиктувано първо от идеята на режисьора, на Стефан Командарев, и на оператора Веселин. Веселин Христов, ако не се лъжа. Веско, извинявай, ако ти бъркам фамилията. И от това, че бюджетът беше много малък и за двата филма. Ага. Тоест, когато имаш бюджет, можеш да си позволиш повече кадри, повече дни на снимки. И монтаж също така. Монтаж си е монтаж. Да. Също, всеки ден също от монтажа се плаща. Mm-hmm. Така че и това е вътре. Но когато е един шот, когато е ваншот, когато се снима в един кадър, тогава целият филм ти го виждаш много преди това. Плюс това ние го бяхме заснели преди това на фотоапарат. Mm-hmm. Целият филм. Целият филм? Да. Репетиционно. Целият филм, както ще бъде, генерална репетиция на камера. И си го бяхме направили целият филм. Да. Готов, монтиран, изигран. И после? И хайде после пак. Вече оригинални с камери, оригинален звук, всичко оригинално. Като не като ни. Но тоест. И го променихме. След първото заснемане имаше промени в тия неща. Лашото е много трудно нещо, защото това изисква много репетиция. Първо ние репетирахме около, не съм убеден, около месец и половина. И двата филма. На маса. Да. След което имахме няколко репетиции в самите коли. Или мястото да. На... Да, на действието. Да, действието. Синхрона между артистите по време на ланшот. Това е репетициите. Да, това са репетициите. Има кадър, в който ти я взимаш, караш я на училище и оттам взимаш едно момиче, караш нея. Там разбираш, че всъщност тя отива да прави тъпотия. Връщаш я на училище и пак засичаш. И това цялото това нещо, ланшот, текста се спазва, движенията, синхрона до момента, в който тя се съблича. Всичко, когато, всичко това е когато гениално. Е много добре изрепетирано. Да. Защото ние не трябва да забравяме за тия два филма, че оператора е част от оператора е част от действието. Да, той е и там през цялото време. Той на практика, аз имам кадър от посоки, в който той седи тук, но той през цялото време в движение, нали? Той да. Снима мене, снима отзад, снима мене, снима mm-hmm. отзад, снима мене, снима отзад. Егатичко. И в един... А аз карам реално кола. Да, между... Не между... съм на платформа, защото няма пари. Да, да. И аз съм в движение и въпреки, че светофарите бяхме съдействали да са на зелено, т.е. да ги премина. Пап, да. Въпреки това, ти имаш реални коли, които минават отляво, отясно, както знаем, България се кара кошмарно. И един ме беше засякал. Да, на дубъла, който остана във филма. Ние сме правили 12 дубъла, ако не се лъжа на... На това цялото? Да, на посоки. 12, да. И имам дубъл, в който аз трябва да погледна огледалото, защото карам. Mm-hmm.
истински да го погледна, смисъл не актьора, а зуека да погледне. Дясното огледало да видя дали няма да удара някой, когато мина в другата лента. А камера? Се окажа, че камерата е там и аз фиксирах камерата и във филма остана как фронтално поглеждам в камерата. Гледаш камерата? Да. А ти си търсиш огледалото, защото в крайна сметка си... Е, ма Стефан го остави това, защото пък самия дубъл беше по-добър от другите и така. Имаше много такива дубли, където едно се получава, друго не се получава. Там звук си има, там... Тоест... Много... 12 пъти целият филм. Ти представяш ли 12 пъти? Не, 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 12 не, пъти дубала. А, самото това. Да, дубала. 12 пъти и тази сцена... А, имаше... Стефан ми е казал, че примерно най-дългия, който е 21 минути, нашия беше... Не 12 дубала, 9 дубала. 9 дубала, а 12 минути беше продължителността. Да. А най-дългия кадър е с Асен и с Троян горе на, моста. Горе на моста. 21 минути. 21 минути. Нашия приятел... 21 минути. Като там имаш трима оператори. Да. Този от колата. Камерата излиза навънка. Факт. Втори оператор. Слага се на... На ръба на моста има един външен. Отвън моста. Дава се на третия оператор, който да. Е на крана. Той взима, завъртат го и излиза срещу моста. Да, точно така, във въздуха, да. След което кадъра се връща, втория оператор я поема. Да. И застава за таксито и то тръгва. Така завършва този кадър. Но то започва много преди това от колата. Така че, но всичко това е желязно изрепетирано. Иначе да, няма как уникално, да стане. Е, уникално е. То в момент това впечатли безумно много. Също както и вътрешните истории. Но момента, в който ти гръмна този бич. Извинявай. Момента, в който ти гръмна забрахването на актьора. Все тая. То не е това важно. Кадурин, да. Кадурин, да. Важното е, че като го гръмна и погледа ти ръката... Това беше много яко. Да, и аз бях такъв, копале, този го гръмна зуйка, не го гръмна актьора. Това не го гръмна образно. Има, понеже заговори за това, ще ти го кажа. Значи има след посоки, след този точно кадър, и когато казахме стоп, там правихме не знам колко дубъла, може би 7-8, вече не помня, наистина не помня. За да се държи в състоянието, в което трябва да бъде героя ми, аз не излизах въобще навънка от таксито. Да. И си спомням, че когато казаха край, имаме го кът, не знам какво, поисках, там имаше, после исках да направим един такъв фалшив дубъл за пресата. Ага. И ние направихме един дубъл криволяво и след което искаха от BTV интервю. И аз си изпомням, че докато говорех, още треперех и не можах да вържа 5 изречения на кръст, защото поседах сметка, че всъщност аз продължавам да... Да си в образа. И 2 дена след което продължих да бъда и 2 дена ми отне да изляза от цялото това състояние, което много... За мен това е много изненадващо беше това, защото аз не обичам психологическия театър, не обичам психологическото кино, не обичам психологията по принцип като роли. Аз си падам по мелодрамата и комедията и такива неща. Но това нещо, този образ ми се получи, защото първо беше написан хубаво. Той беше много хубаво написан. Там имаше развитие. Единственият зор беше да го направя за 12 минути. Това натрупване трябваше да се направи за 12 минути, а то е много трудно. 12 минути и 2 дни да излезнем от образ. Ами така беше, да. Трудно беше. Това беше трудно. Ето затова, така ще приключиме. Ето затова си 30 години в телевизия и ето затова 30 години си говориме за тебе, как си минал през всичките тия неща и ето за тази всеотдайност. И за това, което си говорихме през цялото време, някак си тук витаеше усещането, при мен витаеше усещането, как ти всяко нещо, което ми разказа, си бил толкова всеотдаен, че мога да ти падне ченето, може си с щупен крак, може да сте с голи глави, може да правите, може си в Марсилия, ще се обадиш от там от стотинки и да питаш как ти е минал скетча с реактора, до там, че не мога да излезеш 3 дни от това, ти си толкова всеотдаен. Сега е ред да направиш паметника, сам трябва да ме уведомиш къде. Ще ти измисля едно место. Зузи, и съм сигурен, че ще те гледам поне още толкова. Много ти благодаря. Не, Боже, много ти благодаря, че беше при мен днес. И че така хубаво си поговорихме и се надявам се, че тази твоя всеотдайност към нещата, които ти правиш,
се предава по въздушно капко в път и аз днеска съм се заразил. Дай Боже! Ево, брадета, благодаря ти, Зузи. При мен днес беше на гости Зуека. Не, исках да кажа само Васил. Обаче знам, че той каза в началото горе на сторитата, каза Зуека. При мен беше на гости Зуека. Абонирайте се, за да гледате и другите, които ще дойдат по-натам. Благодаря ви, че ни изгледахте и че си изкарахте хубаво с нас. На здраве. Зузи, благодаря ти. На здраве. Това ми беше удоволствие. Браво. Да, си мога.